Много ми е драго, края на седмицата, време е за работилницата. От много отдавна не съм ви показал на живо как минава един ден при нас и какво реално си поръчват хората за лятото. Така че в днешното видео абсолютно, днес между другото е понеделник, идвам на работа и да видите какви машини има да се изгубяват, какво си поръчват хората, какво реално се занимават моите колеги в сервизния център. Отдавна не е имало така един тур и викам, лято е, лежерно е, дайте да ви разходя. Тук Крумеца виждаме, прави една машина, която ние с... това е новата кутия на Core Master TD500 V2 между другото, с 3 перки на предния панел, 1, 2, 3 и една на задния панел. Между другото, доста добра кутия, която е в класа на моделите около 200 лева. И тук знаете, че има доста голяма конкуренция, но те свършиха другите, които бяха конкуренции, нали? NZXT и Liene свършиха и в момента сме на TD500. Имаме 3 перки отпред и в случай клиента е гледал моите видеа и си е добавил една 120 кормеция, мърни само, една 120 отзад, за да може да има една перка, един вентилатор, който да извежда въздуха. Иначе машината ни е с 13400, интересно решение, не е F. 2 по 8 на 3200, 2 диска по 1 терабайт NVMe-та, 3070, ето е тук, още не е стигнал до нея кромеца, 3070 на гигабайта, 8 гигабайта и спокойно можем да кажем в момента захранването, което най-много се предпочита и това е именно HydroKey със своите 5 години гаранция, 80 плюс бронз, това е едно захранване, което перфектно влиза в машина. В ценовия клас, по който мога да кажа, от 1500 до 2500-3, имайки предвид какви видеокарти слагаме там. И разбира се, имаме и допълнителната перка, която я видяхте. И човека е решил да си остане с Intel боксовия охладител, което е интересно решение за мен. Не, че той 65-ватов процесор ще изгори, но в крайна сметка, ако имате възможност, сложете си един aftermarket охладител, защото ще ви смъкне едни 10, 15, 20 градуса надолу. Какво имаме тук, Кики? Ела с камерата да метиш на око. Това е друга машина, която ни е в бяло обаче. Имаме NZXT Hashpad Full Mate White. Ето тая прекрасна кутия отдолу. Имаме допълнителни перки поръчени, един брой, втори брой. Т.е. 240 плюс вътрешните перки, които са, или реално тук ще имаме изцяло билд в бяло с допълнителни вентилатори. Уха! Едно NVMe. Две NVMe-та. Човека е заложил на 970, 500 гигабайта за операционна система и 1 терабайт за сторидж. Виждате как вече NVMe-тата измесват SSD-тата и започваме да имаме конфигурации, които са само с NVMe-та. И тук е така. И Крумец, това, което догубява, отново имахме 2 пъти по 1 терабайт. Човека си е поръчал и хубав HDMI кабел, защото в крайна сметка искаш всичко да му е както трябва. И имаме като видеокарта 4070 Windforce, значи това ще най-вероятно машина за 2K гейминг, B760 на гигабайт и едно захранване, което аз много харесвам и се радвам, че отново го получихме. Прекрасен модел, това е 750-ватовия 80 плюс Gold с 5 години гаранция модел на Core Master. Наистина едно захранване, което си заслужава. И ако се чудите дали имаме държач за видеокарта, имаме. Нужен ли ни е при тази видеокарта? Не, но пък няма лошо, в крайна сметка е ни къси пари. А за рамчица отново сме на Kingston Fury Beast и имаме, я да позная, 32 гигабайта RAM, точно така. 2 по 16, 32 гигабайта RAM. Много ми харесва тази конфигурация. Човека е помислил за визия, помислил е за поток на въздух и много добре е така нагласил нещата. Единственото, което ми липсва на мен е тук и което аз бих така оптимизирал, само да видим дали не е отдолу. Ето ви дънната платка, която е избрал. Единственото, което на мен ми липсва е белите кабели за захранване. Беше сложил едни удължителни бели кабели, всичко ще е идеално. Иначе като процесор отново сме се справили на Intel i5-13400F. Или общо взето, това, което ние си знаем, метата си е... Ето да го покажем, метата си е да се слага и 5-13-та генерация.
Така че нищо изненадващо и от тази страна. Тук имаме едно бюро, което изгоря. Чакаме резервни части и ще го сменим на човека. Минаваме нататък. Господин Кики. Сега тук може компресора. Ето го играят мастър Стойков. Вижте го данес каква яка тениска на жабки. Ето. Grandmaster Стойков. Ето и неговата кутия Jones Ball, която я показахме в видео. Сега въпрос е, Дани, къде е втори екран? Втори екран се сложи от татъка. Добре, ще го погледнем. Ето той си е... Тук имаш един екран, на който играхме Forza Horizon, но вече го няма. Данчо го е сложил от татъка да го ползваме. И ето това е Jones Ball, кутията или Jones Ball. И Дани си е използва за офисно ПЦ. Сега тук виждате нещо интересно. Клиент ни е изпратил да му асемблираме машината. Купил си е части от нас, от други места. В случая имаме биколад за храмане, курсер вентилатори, ADATA дискове, RAM памет. От нас е видеокарта 4090 на PNY. Имаме водно. Обзето човека много често решава. Няма го всичко при нас, но пък иска да използва услугите на колегите от телевизния център и пращат всичките компоненти и обзето това нещо ще се превърне в една много хубава машина. Това е така нареченото бюро на срама. Наричаме го така, защото тук слагаме шипеняците. Гаранционни или извън гаранционни. В момента имаме само два компютъра, което е супер. Обикновено тук това място не стига, има и отдолу, така че това е супер. Чупи се техниката. А сега идваме към и последната стая. Отново Grandmaster е тук. Той ни преследва. Тук в момента, Кико, я снимай. Ето доктор Мони. Виждаме как с нашия компресор той чисти компютър. Сложил е хирургическите си ръкавици. Сложил е маска. И е готов, след като изчисти този компютър, да му направи и клизма. Виждате, готов е. Наистина се едно сме в спешно отделение. Иначе, какво имаме тук? Имаме конфигурация, която Grandmaster-а в момента подготвя за сгубяване. Имаме 4070i. Оп! 4070i. Имаме 850W захранване на ASUS. Имаме водно 360, което между другото, това водно струва 200 лева. И е едно много, много добро решение за парите си. Asus дъно. Човече, само Intel процесор е данен. Какво става, бе? Intel i7 Ryzen 7K. Явно сме хванали Intel вълната. Fury Renegade 2 терабайта NVMe. И тук вече говорим за DDR5 компютър с 4070i. Абсолютно правилно решение. От тази гледна точка. И кутията ще ни е Lineli OneCool 3, като гледам. А дъното ни е Z690. В тая машина ще правим това билд. А пък Grandmaster-а, това е компютър пък, който... Дали, нали сега си го сгубил? Да. Това е пък една много приятна машинка, която виждате как изглежда. Само да видим къде е лищчета, кое има вътре. А тук. А това ни е една машинка. Това е от така наречените Full HD Gaming машини. Това ни е с i5-12F, отново Intel. Явно да. Явно сме усетили днеска деня на Intel. Да, не, аз така всека ти идвам си имам процесор и днеска Intel. С RX 6600, ето спокойно можем да кажем. Карта, която ни е 400 лева и която в момента този клон специално струва 1300 лева. И спокойно можеш да играеш в Full HD на високи настройки с срок дъно, Freezer, i35, новите памети на Team Group, които много се харесаха на хората заради добрата им цена. T-Crate Expert, абсолютно нормална памет с нормални тайминги, които хората така си я предпочитат за асемблиране. И общо взето, в момента Дани слага Windows операционна система, инсталира всички драйвери, Кики, ако можеш да покажеш. Фрагментира, т.е. открива диска. В случая имаме диск C, който ни е 240 гигабайта и отделно имаме още един диск, който ни е 1 терабайт. Това е нещо, което според мен е по-важно от самата инсталация на Windows, тъй като много лесно може да се инсталира Windows. Това, че ние минаваме и
се обновява драйвера до последна версия. Дани, що не ползваме програмата, която качва всичко автоматично, а ти искаш да минеш всичко едно по едно? Има ли някаква причина? Не. Просто обичаш да си ги минеш. Не, преданата повече вече си имат автоматично инсталатор. И всичко си намират сами. Да. Това, което казва Дани, всичко се намира, инсталира се. А когато имаме такава машина, пускаме тест да мине, да видим за какво става дума. През BIOS сме дигнали XMP или DOCP профила, зависи какво е, и машината си е готова за клиент. Тук виждате фрактал дизайна, който аз и господин Кико, който в момента е зад камера, си го коментирахме, чакаме да видим фрактал какво ще кажат. А иначе тук Кики, ела от тази страна, може да виждате, да видите ръщини бенчове, 1, 2, 3 бенча. Един от тях ще бъде и на наше събитие септември месец. На които тестваме общо взето най-различни варианти. Имаме ARM4, ARM5 платформа, Intel платформа. А пък ето тази кутия. Сега ще ви покажа нещо много яко. Дани, благодаря, че си я запазил. Ето това беше на времето моя компютър. Това е EVGA кутия. Това беше моя билд. Тук имах 1080 ли беше? Да. Тук имах 1070. Това беше моя компютър. Моя билд и много яко, много готино, много компактно решение. С това нещо съм стримвал на времето, като играх още от хола, като нямах. Да, много, да, това е много яко решение, много готино решение. Тук Дани ми го е запазил. А! Елате на живо, тук нещо искаме да видим. Чакайте. Мони, доктор Мони, какво е това? Това току-що ли дойде? Това, ела. Ела от тук да снимаш клик. Това сега ли дойде? Ей, преди 2 минути този компютър ни беше оставен. За какво? За изхвърлен. Не зарежда Windows. Брат, искам да видиш отдолу колко мръсоти има. Вау! Ами виждате, че и понякога получаваме, иначе този компютър ние сме го сгубявали, аз мога да ти кажа само по кабели. Но просто човека, къде е стоял този компютър, не искам да знам. Ами ето, получаваме и такива машини, които след няколко години вършат при нас. Да. Още ръкавици, още 2 маски трябва да се лъжи, нали? Очила, маска, вазелин, джилюпче, ще намажем, да. Така че виждате, ето това е лятното настроение, което е при нас. Имаме от мега хай-енд машини до такова нещо. И тук само да видите какво чисти Шимони. Ето вижте този компютър, човека е фен на Тупак. Това от One Piece е. One Piece. И вижте отгоре, преди време аз съм се подписал на този компютър и отдолу човек е сложил мафия. Така че и тази машина чистише. Ние сме от мафия. Така че машината сме да завърши с хаштаговите кип мача, кип бачкай и да ви пожелая опозето да ви е кеф през лятото. Ние няма да спрем с видеята, но вече е лятно време. Така че дните стават по-дълги, нощи стават по-къси. И опозето при нас обаче работа не спира. Така че виждате какво представлява просто един понеделник. Имаме. Ето тук един човек първо ни е написал, чак сега ще му скрия тук телефона, ето тук той ни е написал, виж какво пише. Проблемът е, проблемът на компютъра е, че се рестартира сам по време, времение с главна буква, на употреба. Времето е с главна буква, пичове. Това е. Така че видите, всичко се случва в сервизния център на Gplay, компютъри много се сгубяват. Ние сме доктори, получаваме, между това е фрапантен случай с тая пайжина, но няма как. Ако това видео ви е харесало и всеки петък ви е кеф да си с мене в работилницата, дайте thumbs up и ви очаквам по същото време другата седмица. Чао!